Камион се вряза в пешеходци в центъра на Стокхолм. Това съобщи Reuters, като се позова на шведската полиция. Трима души загинаха при инцидента, а около 10 са ранени. Шведският премиер Стефан Льовен заяви на пресконференция, че страната е подложена на нападение и всичко сочи, че става дума за терористичен акт. Инцидентът стана около 15 часа местно време. Полицията е задържала предполагаем атентатор, това съобщи местната телевизия СВТ. Към момента няма подробности около самоличността му. Според шведското издание Svenska Nyheter, полицията е предупредила хората да се прибират по домовете си. BBC съобщи и за чути изстрели в района на инцидента. Очевидци съобщават, че районът се евакуира от полицията. В социалните мрежи хора твърдят, че в първия момент след инцидента са видели хора, лежащи неподвижно на земята. Улицата, по която е преминало превозното средство, е изцяло пешеходна и една от оживените в центъра, съобщава BBC.